Здравейте, прекрасни слънчеви хора! Щастлива съм, че отново можем да бъдем заедно и да стартираме деня си, да му дадем едно силно начало. Темата, която ми се иска да докоснем днес, е тема изключително важна. Темата за баланса на мъжката и женската енергия. Един баланс, който в наши дни е много често нарушаван, непрекъснато нарушаван, и то в много аспекти на живота ни. И това може да се види навсякъде около нас. Защо е много важна тази тема и защо е толкова важен този баланс между мъжката и женската енергия? Защото всяко излизане извън този баланс създава дискомфорт на всеки един от нас. Нека да видим какво се случва, когато излезе от баланс мъжката енергия. Мъжката енергия, тя е аналитична, тя е много строго линейна, бих казала праволинейна, тя е органична, тя е практична, и когато човек отиде в едната крайност на мъжката енергия, онова, с което неминуемо се сблъсква, е прегряването, бърнаутите, прекаления стрес, така невероятното отиване в тази крайност, от която много често хората трудно се връщат наобратно. Женската енергия, за разлика от мъжката, тя е нейната противоположност. Тя е финна, интуитивна, в едни меки линии, течаща, нежна. Тя в същото време обаче е нерешителна. Тя в същото време е малко по-мързелива, малко по-хаотична, за разлика от мъжката, където всичко е много ясно и точно определено. Какво се случва с хората, които леко са залитнали или повечко са залитнали в женската енергия и не са успели да намерят нейния баланс? Обикновено това са хората, които страдат от хронични депресивни състояния, хора, които са абсолютно апатични, хора, които нямат никаква страст и живец към живота, хора, които непрекъснато им се спи, непрекъснато нямат енергия. От едната страна, в мъжката енергия, са хората, които имат прекалено много енергия. Хората, които непрекъснато действат, контролират. Те обикновено са агресори. Те обикновено агресират, налагат се, те са буквалисти. Те трудно излизат от идеята за разчупване на рамките. Това са и хората, които много силно контролират в живота си. Много често в днешните времена, в които живеем, мъжката енергия е доминантна. И тази доминантност на мъжката енергия може да се види и при мъжете, и при жените. И жени с подчертано мъжка енергия, които са фокусирани предимно към кариерата, защото мъжката енергия това е кариерата, женската енергия това е семейството. Хората с мъжка енергия, и мъже, и жени, това са хората, които обожават да контролират. Това са хората, които не могат да пуснат контрола на живота и не успяват да се пуснат така, че да текат в живота, да се слеят с него, да оставят нещата да им се случват до някаква степен, разбира се, и те да им се наслаждават. Това са хора, които непременно имат потребност да управляват процесите на живота. И в работното място, и в дома и семейството, и в взаимоотношенията с хората, във всички аспекти на живота. Защото проявленията на тези две енергии, мъжката и женската, те се проявяват във всички аспекти на живота ни. Много често, там където сме, доминира едната енергия, например, ако в кариерата доминира мъжката ни енергия, възможно е, примерно в любовта, да е точно обратното, там да сме по-разглезени, по-лигави. В различните сфери на живота ни е напълно възможно доминантни да бъдат различните енергии. Въпросът обаче е да стигнем до там, че да започнем малко по малко да търсим баланса. Защото всеки път, когато излезем извън баланс, а природата търси баланса в нещата, това е едно изключително взаимоотношение между двете енергии. Много често хората възприемат едната енергия като негативна, а другата като положителна. Те казват, положителната енергия, тази, която е свързана с светлината, с активността, това е добрата енергия, а другата, която по-скоро е свързана с тъмнината, с мързела, това по-скоро е негативната енергия. Ама ние така определяме и своите личностни качества.
добрите качества, светлите страни от нас, тези, за които обществото ни казва, че трябва да бъдат по този начин, ние ги определяме като положителни. Слагаме им един знак плюс. А онези качества, които обществото не ги определя като положителни, ние по-скоро се опитваме да ги заключим в себе си и по-скоро да се правим, че те не съществуват. Обаче колкото повече заключваме негативните си качества, толкова повече те започват да избиват и да си търсят порука, стават все по-силни, все повече втасват, все повече набухват и все повече започват да си търсят порука, през която да напират, да излязат навън от нас. Кое обаче е положително качество и кое е отрицателно качество, това е една съвсем друга тема. Защото в развитието на обществото различни неща са били ценни и като черти от характера, и като личностни качества, и като, ако щете, чисто качества като достоинство на личността. Много важно е наистина да осъзнаем какво са плюса и минуса. В източната философия това е много добре онагледено от тази монада Ин и Ян, кръгчето, в което си спомняш, че двете енергии, тъмната и светлата, се преплитат, обаче в тъмната има едно светло кръгче, а в светлата част има едно тъмно кръгче. Кое е доброто и кое е лошото и защо е нужно да ги определяме като добро и лошо? Кое е по-доброто, деня или нощта? Защото те също са проявления на мъжката и женската енергия. Кое е по-доброто, слънцето или луната? Луната е представител на мъжката активната енергия, а по-точно слънцето е представител на мъжката и активната енергия, а луната е представител на нежната, финната женската енергия. Кое от двете е по-добро? Кое е по-добро, вдишването или издишването? И двете имат своето място. И едната характеристика на личността и другата характеристика на личността имат своето място. Много често хората си мислят, когато съм родена жена, аз трябва на 100% да бъда проявление на женската енергия. И много хора си мислят, след като съм роден мъж, моето задължение е да направя всичко възможно, така че всичко да се реже, сече, подправи ъгли, така че аз да бъда 100% представител на своя пол. Обаче във всеки един човек са преплетени тези две енергии, мъжкото и женското начало. Да, разбира се, би трябвало лекичко да взима превес едната или другата, но без едната и наличието на другата в нея, балансът не би бил съществим и по-скоро бихме отишли в някаква крайност, която в последствие довежда до тези неща, за които си говорихме в началото. Едната крайност, прекомерната мъжка, агресивна, праволинейна, консервативна енергия, тя по-скоро води до бърнаути, до прегряване, до супер стрес, до такива ситуации, с които след това се чудим как да се справим. Паникатаките, те също са плод на тази прекомерна мъжка енергия. От друга страна обаче, тази мъжка енергия може да бъде леко омекотена с малко повече финес, малко повече справяне с контрола, защото хората, които имат повече и предимно мъжка енергия, пак подчертавам това, прямо спецификата на времето, в което живеем, са повечето хора. Какво е нужно да се случи, така че малко по малко да започнем да балансираме тези две свои страни? Защото едното без другото е абсолютно невъзможно. Нима е възможно да осъзнаеш светлината, ако никога преди това не си познал тъмнината. Нима е възможно да оцениш, да се насладиш и да бъдеш благодарен за светлината, която имаш в живота си, ако никога преди това не си познал трудностите и изпитанията, на които си бил подлаган. Двете енергии би трябвало да текат в хармонично единение. Точно за това този символ, за който ти разказах, е толкова знаков на изток и не само на изток. Той всъщност е бил символ, който е бил използван и от тези, които са живели по нашите земи. Защото единението на двете енергии, сливането им, комуникирането им една с друга,
Ето това е онзи баланс, който е много важно да се опитваме да търсим и да намираме в себе си. Защото днешните времена вече не търпят, те като че ли започват да изискват от нас все повече връщане към този изконен баланс. И хората, които са изгубили едната частица от цялото, едната частица от себе си, те наистина не умеят да направят най-доброто за себе си и за живота си. Това са хора, които обикновено рият на едно място, това са хора, които буксуват, на които не им се получават нещата, на които им стържи живота по някакъв начин. Затова е много важно на първо място да помислиш как се проявява в теб този баланс. Дали енергията, която предимно има в теб, това е предимно мъжката, агресивната, налагащата се, буквалистката енергия, енергията, която не търпи никакво излизане извън една определена рамка. Всичко това може да се види и аз го виждам непрекъснато и в света на йога. Има хора, които практикуват йога през мъжката енергия, има хора, които практикуват йога през женската енергия, има хора, които се опитват да балансират и двете. Всичко същото това нещо може да се види, например, и във взаимоотношенията между хората. Има хора, които чието взаимоотношения са единствено и само подложени на строги, буквалистки, консервативни норми. Хора, които не са в състояние да излязат от нормата, хора, които не са в състояние да излязат от буквалистиката, от това, което обществото или някой им е задал като някаква матрица или като някакъв вид модел за поведение, поддържание и така нататък. Има хора, които точно по обратния начин, те пък са прекалено меки, прекалено нерешителни, прекалено се самосъзнават като жертва, прекалено хаотични, прекалено разхвърляни, прекалено мързеливи, непрекъснато имат липса на енергия, непрекъснато са депресивни, те винаги са силно драматични, при тях нещата са силно в драматичната посока. В същото време обаче те са интуитивни, емоционални, състрадателни. Само си помисли, в едната крайност това е супер свръх аналитичният ум, без емоции. Аналитичният ум без емоции е по-скоро като един робот, който минава през живота си без особено много да допусне нещата да го докоснат и да влязат в него. Всичко е анализ, конкретика, буквалистика. От друга страна обаче имаме чистата емоционалност, супер емоционалността, супер силната, драматична обаче, в драматична посока емоционалност, която пък от своя страна, без наличието на малко здрав разум, по-скоро минава другата крайност и по-скоро се оставя живота буквално да я размята в различни посоки. Ето за това аналитичността и емоцията е много важно да бъдат въплатени хармонично във всеки един човек. Хармонично, да ги има и двете, да има някакъв относителен баланс. И на първо място, най-важното е човек да си даде сметка, коя е неговата водеща, доминантна енергия. Дали ти си по-скоро човека, който е по-склонен и по-така податлив и повече вливащ се в мъжката енергия, в слънчевата, в дневната, в светлата, светлината, но тя не е противовес на тъмнината от женската енергия, а те двете са едно цяло. Дали при тебе пък женското е водещото начало? Дали си по-драматичен? Дали си повече се самоопределяш като жертва? Дали повече търсиш внимание? Дали повече се глезиш? Дали си повече зависим? Дали си повече има една лека лигавина? Всичките тези неща определят женското начало. И нито едната крайност, нито другата крайност има нужда да бъдат доведени до тези крайности. Защото малко по малко събирането на двете е онова, което създава едно хармонично, здраво и добре работещо цяло. Аналитичният ум, той не може да се опре на интуицията. Само чистата интуиция, само чистото залитане в невидимото пък, то губи почвата под краката си, то започва да излита нагоре и няма онова, което лекичко да го държи приземено на земята. Защото най-важното нещо в живота е да сме здраво стъпили на земята, да знаем точно къде се намираме, докато се стремим
да развиваме другите си, невидимите си способности, интуицията си и всички останали финни неща, които има вътре в нас. Но ако ние преди това не сме здраво стъпили на земята, ако този баланс някъде е нарушен и разкъсан, а това може да се види навсякъде около нас в днешните времена, то тогава това залитане наистина се случва очевидно. Какво можем да направим, така че малко по малко да започнем да си връщаме този здравословен баланс, който пък ще ни върне вкуса към живота? Защото мъжката енергия е липсата на сън, хората, които трудно заспиват, хората, които се будят нощем. Женската енергия, тя пък е непрекъснато полусънното състояние. Трудно ставане от сън, има нужда винаги много-много дълго време да спи. Именно баланса между двете е онази съвършенност, към която да се стремим. Няма нужда да бъдем абсолютно съвършени, разбира се. Но какво е това, което можем да направим за себе си? След като горе-долу определим, защото ние се проявяваме по различен начин и в различна енергия, в различните сфери и аспекти на своя живот. След като усетим и определим дали имаме някоя от областите в живота ни, в която ние сме предимно с едната или другата от енергиите, да започнем лекичко да наблюдаваме хора, които в тази сфера или тази област имат подчертано баланса в себе си. Да започнем да ги наблюдаваме, да започнем да ги изследваме, да започнем да се обграждаме с такива хора примери за нас. Ако, например, ти се осъзнаваш, че си една жена, която непрекъснато върви напред, преследва кариерата, това е единственото и най-важното нещо на света за нея. Нищо друго не я интересува. Тя е като почасовник, пълна с енергия, става по час, ляга по час, трудно заспива, разбира се, това също е така допълнителният бонус към тази прекомерно мъжка енергия. Тя малко по-арогантно се движи през живота си, малко повече бута с лакти, малко по-праволинейна е, малко по-твърда е като характер, което е прекрасно като цяло. Тогава какво е нужно? Да потърсиш пример, баланс за жена, която обикновено жените, които имат повече женска енергия, при тях семейството е водещото. При мъжката енергия доминантна е кариерата. Обикновено хората, които имат повече мъжка енергия, независимо дали мъже или жени, обикновено те са по-самотни в личностен план. Те се чувстват малко по-саможиви, те се чувстват малко по-неразбрани, те наистина са малко по-самотни. Така че, ако откриеш човек, който вибрира в центъра или малко повече в женската енергия, това са онези момичета, които имат прекрасни семейства, които обожават да си стоят в къщи, които обожават да приготвят вечеря на любимите си хора от семейството, които са отдадени на семейството. Тогава наблюдавай малко повече живота, менталитета, начин на поведение на такива хора и лекичко по лекичко се опитвай да интегрираш онова, което ти липсва. Защото най-прекият път към това, към този интегритет е от едната крайност лекичко да отидеш в другата, да я изследваш, да я наблюдаваш, да видиш как се случват нещата там, да се опиташ да пуснеш контрола. Проблема на хората, които имат прекомерно много мъжка енергия, е неспособността да пуснат контрола, неспособността да се доверяват, да се доверяват на хора, да се доверяват на, ако щете, подчинени, да се доверяват на близките си хора в семейството, да се доверяват на любовта, да се доверяват на процесите на живота. Това са хора, които непрекъснато са на мускули и които непрекъснато имат потребност да контролират, да управляват. Това са хора, които не вярват, че без тяхната намеса и присъствие нещо добро може да излезе от цялата работа. Да, другите ще свършат нещо, някаква работа, но тя няма да е толкова перфектно съвършена, колкото биха искали. Ако пък се усетиш, че си в другата крайност, онези хора, които са прекалено меки, прекалено лесно раними, прекалено нерешителни,
прекалено внимателни. Толкова внимателни, че непрекъснато се извиняват и непрекъснато се чудят дали няма да притеснат някого, дали няма да по някакъв начин да му навлязат в личното пространство. Те непрекъснато имат усещането, че правят нещо, което е нередно, дори всичко, което правят да е окей. Те непрекъснато леко драматизират, те непрекъснато са леко депресивни, като че ли усещат, че са някаква жертва на живота. Едните са контролиращи живота, а другите са негова жертва. Това са двата полюса на този, точно на тази сфера и на този аспект от живота ни. Така че наблюдавай в коя част предимно си ти, къде се изявяваш в сферата на кариерата, в сферата на семейството, в сферата на взаимоотношенията, в сферата на вътрешните ти усещания, на личностните ти качества, защото е възможно да имаш различни проявления. Знаеш колко е тънка границата и колко лесно агресора се превръща в жертва и колко лесно жертвата се превръща в агресор. Колко бързо се сменя тази енергия, когато тя е нестабилна и колкото повече е в едната крайност, толкова по-лесно може да отиде в другата. Изследването на едното и на другото малко по малко ще даде възможността да започнеш да събираш тези граници към здравословния баланс, към здравословния център или поне да се опиташ да го правиш. Още нещо, което много може да ти помогне. Обикновено ние трудно се вслушваме в онова, което ни казват околните. Но много често околните ни дават индикации за онова, което сме. Вслушвай се в мнението на околните, онова, което те ти казват. Особено понякога близките хора. Те много бързо ще ти дадат много точен нюанс дали в определена ситуация, дали в определена сфера и аспект ти не реагираш в крайно мъжка или крайно женска енергия. Така че, ако лекичко наблюдаваш онова, което ти дават другите като индикация и го проверяваш, не непременно да се доверяваш и да чакаш на някой друг да ти каже какъв си, но въпреки всичко да взимаш под внимание и след това сам да проверяваш онова, което са ти казали. Това също е един много точен коректив, за да опиташ истински да осъзнаеш къде се намираш ти, в коя част. Дали си малко повече към мъжката или малко повече към женската? Дали си крайно много отишъл в мъжката или крайно много в женската? Всъщност това е нещо, което е много лесно да провериш. Ако ти си по-скоро склонен към хиперстрес, към паникатаки, към бърнаут и прегряване, ако трудно знаеш границата кога да спреш за да почиваш, тогава това очевидно е повече превес и то много силен превес на мъжката енергия в теб. Тогава наблюдавай момичетата с по-изявена женска енергия. Наблюдавай не само момичетата, защото женска енергия има и би трябвало да има и във всяко момче. Баланса между двете, той би трябвало да съществува във всеки един индивид. Да, разбира се, винаги трябва малко повече превес да бъде едната, но като цяло култивирането на двете енергии е изключително важна, не много бърз процес, но пък нещо, което ще ти даде невероятно усещане за баланс. Защото всеки път, когато си извън баланса, ти ще го усещаш като напрежение. Ти ще го усещаш като свръхнапрежение, като вътрешно напрежение. Защото вътрешната ти същност ще започне да се бунтува на тази крайна крайност, в която си залитна. Ако пък ти си в другата крайност, ако ти вечно драматизираш, ако ти си вечната жертва, ако ти си по-скоро апатичен, ако ти си по-склонен към депресивни състояния, ако ти си прекалено емоционален, толкова емоционален, че чак е болезнено, тогава това, разбира се, е доминантна, прекалено доминантна женска енергия. Тогава е важно сам себе си да започнеш да се измъкваш малко по малко от това състояние. Как се случва то? Когато си в крайна женска енергия, онова, което ти е нужно, е да се задействаш. Да компенсираш тази липса на енергия, да компенсираш тази вялост с малко повече мъжка енергия, с малко повече динамик, с малко повече движение, с малко повече предизвикателство пред себе си, с малко повече активности във всички сфери на живота, и физически, и ментални, и емоционални активности.
Съответно, ако имаш повече от мъжката енергия, онова, което ти е нужно да култивираш в себе си като вътрешни качества, това е почивката, способността ти да разпускаш, способността ти да оставаш насаме със себе си, умението да не правиш нищо за известен период от време, умението да правиш нещата малко по-бавно, умението да се оставиш малко повече, да бъдеш лежерен, да се опиташ да се справиш с непременното ти чувство всичко да бъде подредено в дома ти и малко по-малко да започнеш да пускаш тази идея и да позволяваш на нещата просто да се случват, да пускаш контрол от ръцете си, да пускаш контрол от ума и от живота. Тогава ти ще започнеш малко по-малко да интегрираш тази хиперполезна женска енергия, която евентуално ти липсва. Баланса в двете е изключително важен. Мъжката енергия, когато срещне проблем, тя търси най-бързия начин да го реши. Женската енергия, когато е доминантна в крайността си, тогава тя, когато срещне проблем, тя по-скоро има нужда от внимание. Тя по-скоро иска да разкаже, тя по-скоро иска да сподели. Тя има нужда да бъде изслушана, а не толкова да се взимат конкретни мерки за взимането на конкретни решения. Мъжката енергия, тя има нужда конкретно да се направи план, как да се излезе от ситуацията, какво да стане. Много интересна тази тема наистина и тя е необятна. Но всичко във Вселената се движи от този баланс. Баланса между деня и нощта, баланса между горещината и леда и студа, баланса между вдишването и издишването, баланса между светлината и тъмнината. Целият този баланс, ако можем да го приемем, ако можем да осъзнаем, че двете крайности са окей, но те са част от едно единно цяло. Те би трябвало да преливат едно в друго, те би трябвало да се трансформират едно друго, те би трябвало да се подхранват едно друго. Защото какво друго, ако не тъмната ти страна, е тази, която те потиква да търсиш светлината. Отричането на тъмните качества, на тъмните вътрешни преживявания, на негативните емоции, наистина е нещо, което ги прави много по-силни. Отричането ги прави по-силни. Приемането ти дава възможност да вземеш най-доброто от тях, така че да започнеш малко по-малко да изграждаш едно по-балансирано теб. Защото винаги, когато има силна дисхармония и силно полюсни преживявания от едната в другата крайност, то тогава ти ще го усещаш като едно дълбоко, непрестанно напрежение. И когато започнеш малко по малко да си връщаш твоята същност, когато започнеш да единяваш двете страни, когато започнеш да ги балансираш и да ги приемаш и двете, да, мъжката енергия, тя ти е много нужна, за да можеш трезво да анализираш ситуации, за да можеш да взимаш решения, за да можеш да вървиш напред и да се справиш с задачите, които имаш. Но в същото време, подкрепена, подхранена, подсилена от една силна интуиция, от една силна женска мекота, която също е много голяма сила. Мекотата, умението да бъдеш гъвкав, умението да бъдеш адаптивен, умението да се сливаш понякога е много-много ценно качество. И култивирането и на двете, осъзнаването и на двете, приемането и на двете е онова, което наистина ще те върне към едно състояние на център, едно състояние на баланс и на вътрешна удохотвореност и удовлетвореност. Така че, наблюдавай хората около теб. Вземи си добрите примери за това, което ти липсва. На първо място осъзнай кое е това, което ти липсва. Кое е това, което леко те препятства. Прекалената ти емоционалност или прекалената ти склонност да мислиш непрекъснато и да анализираш и да не можеш да освободиш контрола. Когато го осъзнаеш, открий човека, примера, който е еманация на този баланс. Или пък ако ти си в едната крайност, може би той човек е съвсем другата крайност. Най-вероятно, ако ти си в крайната мъжка енергия, онзи човек, който е в крайната женска енергия, безкрайно много ще те дразни, защото той ще ти напомня по-скоро за
онези твои черти, които са все още ръбести и остри. След това, наблюдавай все пак онова, което ти казват другите. Не го приемай за чиста монета, но го проверявай. Винаги взимай под внимание онези леки индикации, с които другите около тебе те насочват. Те също ще ти бъдат много полезни, за да осъзнаеш кое е онова мъничко нещо, което още малко ти липсва и ти е нужно, за да продължаваш да се наслаждаваш на баланса в живота. Защото всичко в природата търси своя баланс. Всичко в природата така е създадено, че да съществува в някакъв вид баланс. Имаме ден, имаме нощ, имаме време, в което обаче деня нараства, имаме време, в което нощта намалява, имаме време и точно на обратните неща. Така че приемай и светлината, и тъмнината като част от теб. Приемай и твоите много положителни страни, които имаш, и твоите не толкова положителни страни, които те карат да продължаваш да се развиваш. Приемай и твоите негативни емоции, и твоите положителни емоции, защото те съграждат едно и също цяло. Те са част, те са вплетени, те преливат една в друга, те се побутват една друга, те се провокират една друга. А прогреса се случва точно когато го има тази лека борба на крайностите и на противоположностите. Тогава има градеж нагоре. Много ни е интересна тази тема. Няма как да бъде обхваната, разбира се. Няма как, защото аспектите са толкова много и толкова много едно проявление, което ние си мислим, че да кажем чисто мъжка енергия, всъщност може да се окаже точно обратното. Затова е много важно тези неща да се гледат в конкретната ситуация, тези неща да се коригират в конкретната ситуация. Наблюдавай ги, имай ги предвид, наблюдавай ги в хората около теб и ще видиш как малко по малко ти самия ще почувстваш нуждата да се върнеш малко към център, малко към баланса, малко към имплантирането и на двете в самия теб. Това истински наистина ще те накара да засияеш и да си върнеш центъра. А това е нещо изключително важно. Не ми остава нищо друго, освен да ти припомня колко прекрасен е живота, особено за хората, които са поели живота си в ръцете си. Особено за хората, които са избрали да не бъдат жертва, а да бъдат създатели, да бъдат сътворци на живота си. Така че ако ти си един от тези хора, защото всеки пък има правото на избор, ако ти си един от хората, които изпитват нужда по нещичко винаги да шлифоват в себе си, по нещичко винаги да подобряват във вътрешния си свят, във вътрешния си живот, то тогава живота за теб със сигурност става все по-прекрасен, все по-ценен, все по-меден, все по-дагичен и все по-вълшебен. Ето такъв да бъде и денят ти днес. Вълшебен ден!